Всеки иска да знае кои добавки реално работят и кои са просто маркетинг. Днес ще ви разкажа кои витамини и минерали са напълно достатъчни, за да поддържаме ставите си, мускулите си, нервната система здрави, без да оставяме цялата си заплата в аптеката. Бързам да отбележа, че не става въпрос за културисти или елитни атлети, а за напълно нормални спортуващи хора, които искат да се чувстват добре, да се възстановяват добре и да се избавят от хроничната умора. Има един минимум, без който тялото няма как да функционира оптимално. Здравейте, аз съм Пламена и ако за първи път попадате на мое видео, това е моят канал, в който отскоро публикувам видеа на тема тренировки и хранене, сертифициран треньор по CrossFit, работя в залата на CrossFit Варна. И чрез тези видеа се опитвам да дам на колкото мога повече хора полезна информация, надявам се е полезна. И ако са ви интересни подобни теми, ще се радвам да се абонирате за канала ми, за да може той да расте. Трябва видеята да се харесват, споделят, вие да се абонирате и така работи системата. Ще ви бъда много благодарна за това. И това, разбира се, ще ме стимулира да правя още повече видеа напред. В днешната темата с добавките обърква много хора, тъй като от всякъде ти казват вземи това, пи това, но никой не ти казва кога, защо и как точно да го приемаш. Днес ще ви покажа реално полезни неща, които имат смисъл, за да се чувстваме по-добре и за да запазим ставите и мускулите си в дългосрочен план. Подредила съм добавките, които и аз използвам и поне върху себе си виждам много добър резултат и за мен гарантирам, че работят. В реда от ставането, т.е. от закуската до вечер до лягането. Разбира се, когато стартираме деня си, всички имаме нужда да активираме максимална енергия, метаболизма си и мозъка си, за да стартираме деня си. Най-добре е деня да започнем с закуска, макар че много хора не обичат да закусват. И по време на закуската си да приемем Б-комплекс. Б-комплекса е витамин, който трябва да се комбинира задължително с витамин С, за да може витамин С ще подпомогне по-доброто усвояване и ще стабилизира самите витамини от групата Б. Особено за всички тези, които не тренират толкова рано, по обяд или след обяд, този витамин Б, приет с закуската, ще им бъде, така мога да кажа, първия енергиен тласък за деня. Витамин Б-комплекс, това са група витамини, които подпомагат тялото да произвежда енергия, да поддържа така една здрава нервна система и да възстановява мускулите ни след натоварване. Когато тренираме често и сме под стрес, а пък ние всички сме под стрес, това забързано ежедневие, тези витамини се изчистват доста бързо, с това е добре да си ги набавяме. Както казах, най-добре е да ги приемем сутрин с закуската, тъй като това са водоразтворими витамини и се усвояват най-добре с храната. И тъй като дават, както казах, лек енергиен тласък, не е препоръчително да ги взимаме вечер, тъй като определено ще попречат на съня ни. Комбинацията с витамин С е много полезна, защото, както казах, подпомага усвояването и едновременно с това се засилва имунитета. Една капсула дневно е напълно достатъчно, те варират от 250 до 500 мг. За един активно спортуващ човек това е напълно достатъчно. Втория витамин, който е добре да приемем след закуската, и то като отварям една голяма скоба, че по време на закуската е добре да сме приели полезни мазнини, авокадо, ядки, зехтин, това има предвид по полезни мазнини, това е витамин Д. Витамина, който много голяма част от населението има недостиг и за съжаление неговия недостиг води до изключително много заболявания. Това е масно разтворим витамин и точно това е причината, поради която е добре да приемем с мазнина, за да може да бъде по-добре усвоим. Също така е добре този витамин да го приемаме в комбинация с К2, тъй като витамин D3 помага на организма да усвои калция, а К2 пък насочва този калций точно там, където му е мястото, именно по костите, а не в артериите. Изключително така мощна и добра комбинация с витамин D3 и К2 за здрави кости, силна имунна система и стабилни хормони. Така че горещо препоръчвам да се добави към дневната рутина, тъй като и така много голяма част от хората не прекарват достатъчно време на слънце, особено през зимните месеци. Слънце, за съжаление, имаме доста рядко. Храната ни също не е с много добро качество, така че като цяло е добре да си го набавяме вън. Както казах, укрепват се много костите и ставите, подпомага се възстановяването ни след тренировка, намалява се риска от хронична умора и от хормонален дисбаланс, така че важно да го добавим. Може би около между 500 до 1000 микрограма дневно е достатъчно да вземем. 3. Аз лично отдавам на колаген и смятам, че това е така, особено за хората, които тренират с тежести, високоинтензивно натоварване, изключително важно да се приема колаген. Колагена се приема или на празен стомах, зависи какъв е, разбира се, или най-добре ако е хидролизиран, да се добавя към протеина след тренировка. Аз лично съм избрала за себе си, пробвала съм хвилини варианти, но съм избрала за себе си един колаген, който така за сега виждам добри резултати от него. Не е спонсорирана реклама, показвам ви го на марката Now. Разликата с хидролизирания колаген каква е, че това не е просто източник на аминокиселини, както е хидролизирания колаген, а това е активен биологичен колаген, който обикновено се извлича от пилешка
хрущялна тъкан и не е разграден. И каква му е идеята? Да се приеме на празен стомах, за да може, попадайки в червата на празен стомах, той да се свържи с имунната система. И по този начин той я учи тя да не атакува собствената си тъкан, ставна тъкан, и по този начин се намалява възпалението в ставите, тази сутрешна скованост, която се чувства, ако има някаква болка, например аз имах в коленете и откакто пия този колаген, болка радост изчезна. Този механизъм, по който работи колагена, се нарича орална толерантност и това е причината една капсулка да е само 40 мг дневно и тя да бъде достатъчна, тъй като мисля, че хидролизирания колаген трябва да се приема по 10-15 грама на ден, за да има ефект. Както казах, този колаген е добре да се приема по една капсула дневно на празен стомах, защото поне там 15-20 минути преди хранене, за да може все пак да достигне до червата и да се активира имунната система, защото иначе може да не се разгради напълно, ако попадне с храна и да не достигне до червата в активната си форма. Така накратко мога да кажа за този колаген, че той не е строителен материал, така както повечето колагени, функцията им е да попълнят, да изградят, а по-скоро с имуномодулиращ ефект. Този колаген. Точно и поради тази причина не се комбинира с витамин С. Ако приемате друг колаген, е хубаво да се приема с витамин С, доколкото знам се усвоява по-добре. И за да има максимален ефект върху ставите и фасциите, е добре да направим един 3-4 месечен курс, след което да направим месец почивка и да го повторим. И така, веднъж или два пъти в годината да добавяме колаген за ставите и за фасциите. И така стигаме до номер 4. За мен изключително важни омега-3 есенциални масни киселини. Само от името им есенциални можем да си дадем сметка, че това са масни киселини, които тялото не може да произвежда само и ние трябва да си ги набавяме от храната. За съжаление, трудно може да стане това, дори да ядем риба. Между другото е препоръчително поне 2-3 пъти седмично да се храним с нея. Така че е добре да си взимаме омега-3 под формата на добавка. Както знаете, в омега-3 се съдържат две киселини. Едната е отговорна за мозъка, нервната система и зрението ни, а другата намалява възпаленията, действа противовъзпалително и помага на възстановяването. При един редовно спортуващ човек, който приема омега-3 масни киселини, има всъщност три ключови функции. Първата е, че се намалява възпалението след натоварване и по този начин се предпазват ставите. Втората е, че се подобрява сърдечно-съдовата и мозъчната функция. И трето, балансира се съотношението омега-6, омега-3. Защото от всички тези пакетирани храни, тестени храни, олия, маса е леко разклатен. Така че е необходимо да си добавяме омега-3 като добавка. Без достатъчно омега-3 мембраните ни стават така доста по-твърди и това всъщност влошава нашето възстановяване и хормонален баланс. Омега-3 по принцип е добре да се приема по време на хранене и то хранене богато на мазнини, естествено полезни мазнини, за да можем, понеже са масно разтворими, да можем да ги усвоим максимално добре и ефективно. Не е препоръчително да се взимат на празен стомах, могат да предизвикат гадене, затова е добре да го направим след храна. Лично ги приемам вечер, след вечерята си. Така хубаво е, когато се приема, да се приема и витамин Е с тях. Даже добър знак е, ако самата добавка си има вътре добавено витамин Е, защото витамин Е